още 1-2 бала, а температурата на морската вода от 18 до 21 градуса. Прогнозата за Източна България представи дежурният синоптик Виктория Георгиева. Чухте сутрешният обзор на новините на Радио Варна, подготвени и представени от мен, Нина Милошевич. Всички наши новинарски емисии в текст и звук може да намерите на bnr.bg Варна. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Здравейте! След около 3-месечна пауза отново се събираме, за да дебатираме в ефира на Радио Варна. Аз съм Валери Великов и съм водещ на безплатния предизборен диспут, който е част от кампанията за избор на народни представители в 46-тото обикновено народно събрание. Този диспут се организира съгласно сключено споразумение между Радио Варна и партиите и коалициите, които участват в предизборната кампания. Излъчваме пряко от голямото концертно студио на Радио Варна. Можете да следите дебата на живо и в секцията Аз избирам сайта на радиото, както и в нашите страници в социалните мрежи. 10 участници в диспута днес ще дебатират по темата проблеми на Черноморието и Североизточна България в програмите на политическите партии и коалиции, инвестиции, туризъм и инфраструктура. Поредността за участие на кандидатите за народни представители е определена съгласно публично изтегления жребий в районната избирателна комисия във Варна и на база подадени заявки от политическите партии и коалиции в Радио Варна. Участниците са разпределени в две групи. Причината за това са противоепидемичните мерки, според които трябва да осигурим поне 1,5 метра дистанция между кандидатите. Така в първия час ще дебатират 5 души, а след новините в 11 часа в студиото ще вляза следващите 5 участници в диспута. Всеки от кандидатите разполага с общо 7 минути, като в началото ще им дам думата, за да представят себе си и политическата партия или коалиция, към която принадлежат. В рамките на тези 7 минути те ще разполагат с около минута за встъпителни и заключителни думи. Напомням на всички участници в днешния диспут да спазват добрия тон. А ето и кои са те. Теодора Маврова е представител на коалиция Движение заедно за промяна. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите слушатели. Да представим останалите участници и ще ви дам думата. Добре. Тук е Георги Георгиев от Политическа партия Възраждане. Добър ден на вас. Здравейте, добър ден. Коалиция Демократична България Обединение се представлява от Ивайло Митковски, втори в листата. Здравейте. Здравейте. От Политическа партия Български национален съюз Нова демокрация. Тук е Наум Наумов, водач на листата. Здравейте. И Панайот Кискинов, водач на листата на Политическа партия Републиканци за България. Добър ден и на вас. Добър ден, господин Великов. Госпожо Маврова, според жребия, вие първа ще имате думата по темата, свързана с развитието на Черноморието и на Североизточна България. Не случайно сме акцентирали върху инвестициите и инфраструктурните проекти. Предполагам, че може би и вие ще коментирате това. Да, мисля да коментирам това във втората част. Искам първо да представя нашата коалиция. Коалиция Движение заедно за промяната е с бюлетин номер 1 в избирателните листи. Ние от коалицията имаме ясната цел да ускорим и да направим България бързо развиваща се икономически страна. Именно в листите ни ще видите хора, имената на видни професори, икономисти, инженери, юристи, които имат ясната визия за възраждането на икономиката в България. Не случайно името заедно за промяната е такова, защото мислим, че през 10-те години на управление на ГЕРБ тези години бяха пагубни за България. През управлението на ГЕРБ страната се обезлюди и реално станахме най-застаряващата и бедна страна в Европа. Управлението през тези години е най-големия геноцид за българския народ. При праг на бедност под 400 лева правителството автоматично обрича
българските пенсионери на бедност. Минималната пенсия е 300 лева, като в последните 10 години за година се е дигала с по 15 лева, с които 15 лева българския пенсионер е трябвало да преживява повишаването на тока, водата, парното и всички други режийни разходи. Говорите вече 2 минути, ако искате, оставете се останалите 5 за по-нататъчната част на дебата. Добре, искам само да вмъкна, че ние се борим срещу корупцията и кражбата на държавни средства. Стандарта на живот, спиране на миграцията и разрастване на икономиката може да стане единствено и само ако изкореним порочните мутрински модели и имаме стабилна съдебна система. Ние от Коалиция Движение заедно за промяната имаме ясна визия как да преборим тези проблеми и да осигурим на нашите пенсионери едни достойни старини. Да чуем сега тезите на Георги Георгиев от Политическа партия Възраждане. Здравейте. Аз няма конкретно да представям Възраждане, тъй като нашата организация е най-бързо развиваща се патриотична организация в България и все повече хора в България знаят за нея и се гордеят с подкрепата, която оказват към нас. В крайна сметка ние сме единствената организация, за която всеки гласувал в последните избори повтаря вота си и то го повтаря с удоволствие, с желание. Това е нещо, с което се гордеем и аз искам да благодаря на всички наши съмишленици, които въпреки тежките изпитания, през които нашата организация трябваше да премине, въпреки изпитанията, въпреки терора, не се отказаха и бяха плътно до нас. Ние сме организацията, която пребори Гешев в окото, сърцето на звяра. Ние бяхме там, ние го победихме. Много хора в момента протестират, но ние отидохме и се изправихме в неговата, буквално в неговата барлога. Изправихме се там и го победихме. Възраждане мина през поредица изпитания, поредица репресии, но това не ни спря. И продължаваме по пътя си към спасението на родината ни. България трябва да бъде свободна, независима и просперираща държава. Това е българския национален идеал. Благодаря ви. Ивайло Митковски от Демократична България Обединение. Здравейте на вас. Пожелавам успех на всички колеги, участващи в днескашния дебат. Мисля, че Демократична България няма нужда от представяне. Затова ще премина направо по темата за развитието на Черноморието и Североизточна България. И искам да благодаря за възможността да участвам именно в такъв дебат като темата за развитието на нашето Черноморие и като кандидат депутат от Варна. Искам да се спра специално на развитието на Северното Черноморие, тъй като за съжаление вече е факт разликата и то значителната разлика в темповете на развитие между Северното и Южното Черноморие, поради фокусирането от страна на държавата и европейското финансиране към Южното Черноморие, то изпревари значително нашето Северното като инфраструктура, като бизнес възможности. По Северното Черноморие има значителен отлив на инвестиции и все повече бизнеси, които затварят или се изнасят в други области. Стига се до уникалната абсурдна ситуация инвеститор номер едно във Варна, да е община Варна и университетската болница Света Марина, т.е. болница и община осигуряват работа на по-голяма част от населението на Варна, което е трагично за нашия случай. За съжаление няма време да обсъдим подробно защо се стигна до тук през последните 13 години управление на ГЕРБ, затова ще мина специално към основните приоритети за Варна, които включват секторите морски бизнес, туризъм, екология, транспортна и туристическа инфраструктура и развитието на секторите на високи технологии. Ако ми остане време, разбира се, ще обърна внимание и на здравеопазването и спорта. Предлагам да продължим с дебата по същество, след като представим останалите участници. Добре, благодаря. Тук е и Наум Наумов, който е от Български национален съюз Нова демокрация. Здравейте отново, представете себе си, партията и коалицията, която представлявате. Здравейте, казвам се Наум Наумов и представям Български национален съюз Нова демокрация, номер 3. Гражданите на България искат и се борят против партии на статуквото сиреч всички парламентарно представени партии,
Защото парламентарно представените мафии, техните лобита ги мачкат ежедневно вече 30 години. Добрата новина е отново тук и това е Български национален съюз. За трети път с номер 3. Ясно е, че европейските регламенти не работят в национален интерес и нямат никаква полезност и ефективност за никой българин. Затова парламентарно представените партии трябва да си ходят и вече ние 30 години ги търпим, както и схемите на всички парламентарно представени мафии. Затова искаме одит на цялата държавна машина. Това включва одит и реформа в прокуратурата, оставка на Гешев и всички калинки на ГЕРБ. Одит и реформа в съдебната власт, одит и реформа в полицията. Полицейските началници трябва да се избират на избори, както е на много места по света. Спиране на незаконните вписвания в кадастъра на град Варна и в цяла България. Одит на незаконните заменки и разрешения за строежи по Черноморието и в зелените площи във всички градове в България. Особено за исторически и знакови за гражданите места, каквито в момента се строи във Варна, което е голям проблем, заради което ние искаме оставката на господин Портних и на Виктор Бузев, главния архитект на Варна. Входирали сме такова искане и общо взето 15 организации подкрепиха това искане на протестите, както и това, че ще продължа след малко. Добре, тогава да дадем сега думата на Панайот Кискинов от Политическа партия Републиканци за България. Добър ден отново на слушателите на Радио Варна. Аз също като господин Митковски първо искам да поздравя всички колеги от всички политически партии, така в които ще се пуснат над преварата за следващото 46-то народно събрание. Първо с апел към всички наистина да водим така една политическа кампания, умерена, а не да превръщаме политическото пространство на България в една пушост и простащина. Аз съм представител на Политическа партия Републиканци за България. От Варна съм. На 46 години завършил съм юридически факултет с профил национална сигурност и професионалното ми развитие през последните 23 години е минало в частния сектор в сферата на търговията и маркетинга. Отдалечете се малко от микрофона, защото... Да, извинявам се, получава се, може би, микрофония. Така, колегите, които са другите в диспута, започнаха направо с представяне на политическите партии, техните платформи. Аз само с едно изречение искам да кажа, че ние като млада политическа формация успяхме за много кратък срок с нашите експерти да направим една политическа програма, в която са заложени абсолютно всички проблеми в секторите и отраслите на България и даваме ясно и точно решение на всички тези проблеми. В следващите въпроси ще развия тезата за така, развитието на Черноморския регион и превръщането на така Варна като туристическа дестинация и връщането и на картата на Европа там, където е мястото. Благодаря. А следващите въпроси предстоят сега към Теодора Маврова от Движение заедно за промяна, на която предлагам да се фокусираме вече върху темата на дебата за проблемите на Черноморието и Североизточна България, инвестициите, туризма, инфраструктурата. Може би с отговор първо на основния въпрос. Кои са проблемите? Защото нали, първо трябва да ги назовем, за да кажем и как ще ги решим. Ние от коалиция Движение заедно за промяната имаме ясна визия как да развием икономически българското Черноморие, в частност Северното. Може би първата стъпка е да се направи реконструкция на пристанище Варна и на съоръженията му, за да се привлекат обратно бизнеса, който в момента се поема от нашите съседни пристанища в Румъния и в Украина. Ние вече трудно ще настигнем пристанище Констанца, предвид многото милиони евро, които се изливат в момента в неговата реконструкция.
Еми, не да го настигнем, но поне да си върнем половината от бизнеса, да. Който сме обслужвали. Втората основна инвестиция, а е задължено да се направи за инфраструктурата и заветното завършване на автомагистрала Хемус, може би започването на автомагистрала Черно море. Изграждането на транспортни връзки е основно за развитието на устойчив бизнес и икономика в страната. Може би също трябва да се привлекат инвеститори, аутсорсинг компании, да има повече работни места с по-високи заплати, за да могат да се привлекат младите хора и да се върнат по родните си места. Също, може би, трябва да се наблегне на сапорта в менеджмента. Липсата на кадри, на качествени кадри, по-скоро да се наблегне на развитието на менеджмента. Липсата на кадри е много голям проблем, защото повечето млади хора бягат в чужбина, привлечени от по-високите заплати. Да, преди Варна беше притегателен център. Тук идваха хора от много градове. Добрич, Шумен, от цяла Североизточна България. Тя вече не е привлекателна в това отношение обаче. Не е привлекателна, може би. Затова може би трябва да се наблегне на менеджмента. Бургас е по същия начин. Много млади хора бягат. Трябва да се организират, може би, повече социални мероприятия, спортни събития, било то спортни първенства, международни фестивали, музикални, танцови изкуства. Имаме единствен по рода си фолклор, атрактивни традиции. Ето в Германия един Октоберфест генерира по 1 милиард годишна печалба, които влизат в хазната в Байерн. Защо ние не можем да популяризираме нашите традиции? Било то нестинарство. Имаме толкова традиции, които могат да привлекат не само чуждестранните туристи, а и да накараме българските туристи да останат. И има много начини, за да ги привлечем. Общо взето, по отношение на туризма трябва да се направят редици програми в подкрепа на бизнеса, обучения, уркшопи и така. И да не забравяме, че всичко това, което го говорим в контекста на една епидемична обстановка, която за сега се успокоява, но не знаем какво ще се случи от есента. Но да чуем сега и Георги Георгиев от политическа партия Възраждане за развитието на Черноморието и Североизточна България. Господин Великов, по тази тема ще започна с един въпрос. Кой би инвестирал в разграден двор? Това е въпросът, който трябва да обсъдим първо, преди да разглеждаме темата за инвестициите и проблемите в Североизточна България на парче. Проблемите са мащабни и в зависимост от това колко една организация ги разглежда с грижата на добър стопанин и с грижата на добър държавник, толкова по-добре тя може да предложи решения. Значи, България и Североизточната част е сведена до такова положение, че тя е разграден двор. Никой не би инвестирал нищо при положение, че не е сигурен за инвестицията си. От тук нататък, дори да коментираме каквото и да е частично от гледна точка на инвестиционна активност, на който и да е инвеститор, ние стигаме до един същ корен. А именно, разграбването и разрухата, която беше наложена в нашето национално стопанство, следва да бъде лекувана в пълнота. Тоест, ние в момента слушаме една мантра: инвеститори, трябва инвестиции, трябва някой да дойде да инвестира и така нататък. Но, за да дойде този човек да вложи каквото и да е, ние трябва да му дадем сигурност. Наскоро имах контакт с една компания, която се изнася от Великобритания и търси точка в Европа, където да си прехвърли бизнеса. И съответно аз казах: ето вижте, в България имаме най-ниските данъци, най-ниските разходи за труд, най-ниските разходи за складове площи. И те знаете ли какво каха? Не благодаря, избираме Германия. И изводът е само един. Ние трябва да променим облика на държавата ни и специално на Североизточна България на международния пазар.
Ако не... споменахте Германия, да. Между другото, миналата събота тук беше немският посланник при нас и коментирахме, че един от основните проблеми, които споменават германските инвеститори, е корупцията в България. Корупцията е един от проблемите. Тя е част от корена, за който говорим. Образът на България на международната сцена е пряко повлиян от корупцията. Но трябва да обърнем внимание и за нещо друго. Икономиката ни в момента е икономика на евтините ресурси. Икономика бюджетна. Кой инвестира на място, където отива не за да извлече сериозна печалба, не за да направи дългосрочна инвестиция, а на място, където отива да събере едни ресурси, да използва един евтин труд и да си отиде. Това е нещото, което трябва да се промени. Икономиката на България трябва да се промени от икономика на жълтите стотинки към икономика на качеството. Това е едно от нещата. Видим резултати състоянието на пристанище Варна. Трябва да обърнем внимание, че 89-та година пристанище Варна и пристанище Констанца тръгват на равна нога. В момента, виждате какво е състоянието, виждате къде е пристанище Констанца на светлини години, Варна е някъде далеч. В Общинския съвет с колегата бяхме отправили питане към пристанище Варна за проблемите, които те да ни посочат. Получихме отговор и може ли да се представите за какво става въпрос? Липса на складови площи, липса на кранове. Как очакваме да има развитие, как очакваме да има инвестиции при положение, че един кораб в България се разтоварва 10 пъти по-бавно в сравнение с кораб, със същия такъв в Констанца. Разликата е видима, резултатите са видими и бих искал да се обърна към колегата от Републиканци за България. Вие не сте млада партия, вие сте наследник на ГЕРБ и трябва да си носите отговорността. Все пак, ваш председател е господин Цветанов. Вас не ви познавам лично, но съответният господин Цветанов нарече нас гадове и в момента ние, така наречените гадове, сме на прага да влезем в Народно събрание, а той го гледа отдалеч. Така че, моите уважения към вас като човек, на организацията, която представлявате, трябва да носи негативите на историята, която носи Цветан Цветанов. Благодаря. Господин Кискинов, ще имате възможност да отговорите след малко, но сега да дадем думата на Ивайло Митковски от Демократична България Обединение. Да, благодаря ви. Явно започнахме с морския бизнес. Това е един от основните, който е за България и основно за Североизточното и Северното Черноморие. За съжаление, към днешна дата българския флаг е почти изчезнал от българските кораби. От над 120 кораба под български флаг днес имаме около 10. За съжаление, България е заличена като морска държава от регистрите, международните регистри. Това изисква от изработване на промени в кодекса за търговско мореплаване. Между другото, нас история с танкера Бадър допринесе много сериозно в това отношение, да бъдем заличени. Точно така. Липсата на добра банкова политика към морския бранш, липсата на държавен гаранционен фронт или държавна банка, която да застане за тази индустрия, води все повече до затихващи дейности на корабостроението ни и корабоплаването. В скоби видяхте някои от банките с какво са се занимавали напоследък и на кого са раздавали кредити. Но това е така леко отклонение, да не нарушаваме добрия тон все пак на дебата. Липсата на стратегия за развитие на българските морски пристанища, което е довело до възход на конкурентните пристанища в района. Колегите също говориха за пристанището в Констанца, което надхвърля над 10 пъти обема на работа на нашето пристанище. Какво трябва да се направи? Трябва да се предприемат конкретни мерки за разработване на морска стратегия, както да се развива и инфраструктурни промени и проекти, даващи като довършването на прословутата магистрала Хемус, реконструкция и модернизация на ЖП линията Варна-Русе. Казахме за магистрала Хемус, същата магистрала, която доскорошният ни премиер каза, че няма да се стори или ще се стори така, че Варна да бъде превърната в провинция, нещо, което за съжаление той почти успя да постигне. Когато говорим за Варна, неминуемо трябва да говорим, разбира се, и за туризъм. Този сектор е изключително важен за варенци, не защото много голяма част от тях са заети пряко в туризма, но и много други бизнеси и производства зависят пряко от него. Отдавна вече сезона тук е около 4 месеца, като гледам времето вънка, май тази година ще бъде и доста по-къс.
За да бъдем достатъчно атрактивни след конкурентните страни, предвиждаме увеличаване на средствата и каналите за популяризиране на дестинация Варна чрез развитие на културен, здравен, екологичен, спа, религиозен, гастрономичен, градски, исторически, селски фестивали и други видове туризми. Но реално инвестиране в такава популяризация, а не наливане в милиони, уж в международни панаири, туристически борси и така нататък, които по никакъв начин не водят до привличане на туристи, а по-скоро до командироване на близки, роднини и така нататък на управляващите. Трябва да се извърши най-после и този строеж на магистрала Черноморе. Няма как двата най-големи черноморски града всяка година да бъдат изправени пред угрозата да напълнят болниците си с катастрофирали и травмирани туристи по тази безумна отсечка, която в момента съществува. Да, и тази магистрала би трябвало да бъде част от трансграничен пътен коридор. Абсолютно. Разстоянието от Букурещ до Варна е някъде около 3 часа, а от Варна до Бургас, ви знаете всички на тая маса за колко се отива. Трябва да се поощрява развитието на уикенд туризма във Варна, като се увеличи броя, примерно, на нискотарифните авиокомпании, опериращи на летище Варна. На проблема с кадрите, който е изключително сериозен, може да се помогне, като се оточи задължителния стаж за обучаващи се в областта на туризма пред летния сезон. Ние смятаме, че трябва да се прокара решение за намаляване изискването за стаж на обезщетение на сезонните кадри в туризма от 9 на 6 или поне на 7 месеца, за да се задържат професионалистите в хотелските обекти в България. Доктор Митковски, имате малко повече от минута, които ви остават, така че ако искате, заделете ги за финала на дебата, да, за да можем да чуем сега Наум Наумов от Български национален съюз Нова демокрация. Здравейте. Отново аз искам да ви върна в град Варна, където от години има спешна нужна, тотална промяна на общия устройствен план. Но не и без никаква дискусия с гражданите на Варна, тъй като това загрузява нашия град и по този начин той става изключително неприемлив за туризма, неприемлив за живот, неприемлив за бизнес и така нататък. От което и ние от протестите вече 338 дена искаме одит на кадастъра на Варна от 98-ма и незаконните вписвания, които се извършват вътре на незаконни строежи, незаконни сгради, незаконни заменки и така нататък. Естествено, че има и други моменти, като Аспарухов мост. Ние смятаме, че трябва спешен ремонт на Аспарухов мост, тъй като той е приоритет на варненци и преминаващите през града, тъй като той е в ужасно инженерно състояние. Между другото, тази седмица правих интервю с Богдан Милчев от Института за пътна безопасност, които са обследвали Аспарухов мост и казват, че наистина състоянието е критично, основно на 13-та колона, ако не се лъжа. Да, това мога да кажат експертите, но то е видимо за просто око, за всеки един варнец, който минава по него и така нататък. Разбира се, има и клипове, които са ужасяващи, които са снимани отдолу на самите лагери, но това е друга тема. Фалшифицирането на изборите е следващия момент, който върви от години и е добре прикрит от парламентарно представените мафии, но никой не каза, примерно, на гражданите на България, на колко нива ще бъде защита на машинното гласуване. Никой не говори на тая тематика, а само, че ще има машинно гласуване. За пример, спортният тотализатор е на 3 нива, банките са на 5 и 6 нива. Никой не знае на колко нива ще бъде това машинно гласуване и колко ще е реално. Затова и заради други неща ние искаме тотална реформа и в Държавната агенция за национална сигурност, тъй като това не е агенция за национална сигурност, а орган за тероризиране на гражданите от лобистките партии, парламентарно представени от години. И там всеки знае, че там се кадрува. От години никой, дори да е някакъв свестен специалист, няма да надигне срещу колегата си глава. Съответно,
там проблема е изключително голям, защото от там може да се... Ако тази агенция реално работеше, тя трябваше да следи корупционните практики, които се свършват с просто око навсякъде около нас. На Палатков лагер пред община Варна ние ясно сме показали много от тези корупционни практики, заради които още няма нито задействана прокуратура, така наречената специализирана, която искаше документи, нито разследване по посока на ДАНС. Тоест няма никакви реални действия на и огромни кражби за над 74 милиона на километър, най-голямото пътно съоръжение в света. Най-скъпото. Левски, да, булевард Левски. Имам предвид. Такова нещо няма. И разбира се, няма и виновни. Кмета си е кмет, главният архитект си е главен архитект на Варна. Никой, все едно нищо не е станало. Пито платено. Колкото толкова. Това са проблеми, които ДАНС може да разследва, но ДАНС нищо не върши. Те само тероризират граждани. Ние го знаем. И други хора го знаят. Добре, какво може да се предприеме тогава? Одит то започна някакво развижване в ДАНС в момента. Моля? Казвам, че започна някакво развижване в ДАНС. Развижването не е достатъчно. Там трябва да хвърчат глави. И то много. Това е моето мнение. Благодаря за което. Ще се оставя за финалния. Имате още време, ако не се лъжа, така че ако искате, може да продължите за развитието на Черноморието. Говорим развитието на Черноморието не може да се разви... Но ние говорим с мандри от години, като да. Магистрала Хемус, например, която е по-стара и от мен, искам да кажа, началото на ремонта. Той е открит 76-та година. И както става, ясно не се знае кога ще бъде приключен. Ами това е част от корупционните практики на управляващите последните 30 години. Леви, десни, няма значение. Те са известни на всички. ГЕРБ, БСП, ДПС и псевдопатриотите, които от години са узурпирали парламента и всички институции, кадруват там и сега се опитват по някакъв начин да ни убедят да гласуваме пак за тях. Разбира се, всеки един знае, че те имат достатъчно пари, за да менажират вота в България. Остана ви около минута. Оставете за финални думи, за да чуем сега Панайот Кискинов от Републиканци за България. Благодаря. Първо, без да се превръщам в адвокат на господин Цветанов, ще отговоря на господин Георгиев. Така на въпрос, който беше отправен към мен. Първо да ви кажа, господин Георгиев, на предната кампания, която водихме, много наши политически опоненти се опитваха да така прокарат в медийното пространство тезата, че ние сме патерица на ГЕРБ. Тук през ефира на Радио Варна ясно, точно и категорично заявявам на слушателите, както и на вас, че политическа партия Републиканци за България не е патерица на ГЕРБ. Това, че господин Цветанов е бил част от политическа партия ГЕРБ и не само, това е човека, който е бил идеолога на тая партия, нека да не отричаме хубавите работи, които са направени така в годините. Така че ще помоля от тук нататък всички политически опоненти наши да се съобразяват с този факт. Още един път точно ясно заявявам. Ние не сме патерица на ГЕРБ. Не сме в коалиция с никоя друга политическа партия и отстояваме нашите идеи и позиции. Между впрочем, само да ви кажа, че нашия председател господин Цветанов е един от малкото доказани политици в България. Говоря за политици в истинския смисъл на думата. Политици. Използвахте голяма част от времето си, за да дадете отговора. Е хубаво да се концентрираме върху темата на дебата. Точно така. Не искам да бягам от темата на дебата. Просто беше много важно това да се подчертае, да се спрат спекулациите. А инак ще се върна малко към темата, защото темата, както казахте на този диспут, е развитието на Варна и Черноморския регион. Така, проблемите в Черноморския регион и въобще в сектора на туризма не са от вчера и от онеден. Това е трупано с годините
от глупостта и невежеството на много хора. Проблемите са свързани с екокатастрофата първо в Варненското езеро, която стана лоша реклама на Варна и региона. Просто ние в момента страната ни, имиджа на страната в чужбина е отвратителен. След това, чистотата на морската вода и на нашите плажове по Черноморието. Отвратително състояние. Презастрояване на комплексите. Инфраструктурата в самите комплекси, където смея да твърдя, че е на много лошо ниво. Да не говорим за нерегламентираните сметища около Златни пясъци и около Аладжа манастир. Лично аз и политическа партия Републикан за България подавахме такъв сигнал за едно такова нерегламентирано сметище. Да не говорим за това, че майки с колички, хора в неравностойни положения, нямат възможността за предвиждане в нашите курортни комплекси, а ние сме тръгнали да приканваме така туристите да посещават тези наши туристически комплекси. Да не говорим, че към това трябва да прибавим и свлачището, което вече не знам колко години мъчи всички. На Трифон Зарезан? Точно така, на Трифон Зарезан. И там се правят, налива се един бетон, правят се някакви укрепвания, които не се знаят до кога ще издържат. И като прибавим, като прибавим и това, че пандемичната обстановка така се намеси много сериозно в този бранш, туристическия сезон от 5-6 месеца се превърна буквално в 2 месеца туристически сезон, и то дали ще го има, дали няма да го има, е трудно да се каже. Затова ние предлагаме наистина да се върнем към развитието на туризма, който е оздравителен, спортен, културно-исторически. Почти изчерпахте времето, ако искате оставете се добре, за благодаря. Финални думи. Ще оставя финални думи. Финални думи даваме сега на Теодора Маврова от Коалиция Движение заедно за промяна. Включете си микрофона. Подхода... Разполагате с минута и 13 секунди точно. Добре. Подходът трябва да бъде холистичен. Всички знаем, че проблемите довели до нищетата на народа и до упадъка на икономиката, за корупцията, кражбата на държавни средства. И за да се подобри икономиката, трябва да се инвестира. Да се инвестира в спиране на миграцията, да задържи младите хора да останат в България. И призовавам слушателите да гласуват за Коалиция Движение заедно за промяната, номер 1 в избирателната листа, за да спасим българската държава, да спрем миграцията и да осигурим на децата си едно светло бъдеще, а на майките и бащите си достойни старини. Това каза Теодора Маврова от Коалиция Движение заедно за промяна. Сега думата има Георги Георгиев от Политическа партия Възраждане. Благодаря. Когато коментира, между другото, само като преди да започна, искам, силно се надявам, господин Цветанов, някога се появи на протест срещу ГЕРБ, тогава може би вие действително ще говорите, че нямате нищо общо с тази политическа групировка. Когато говорим за туризъм, силно, изключително важно е отново да разглеждаме облика на държавата ни и на региона ни, Североизточна България, отново като една търговска марка. Ние тази търговска марка трябва да я наложим на световните пазари, така че тя да стане привлекателна, интересна и желана. Какво имаме в момента? В момента отново имаме една бюджетна, ефтина, нискотарифна марка, която се предлага на международния пазар под формата на кръчми, проституция, ефтин алкохол и всичко останало, което отблъсква интелигентния туризъм. Възраждане е организация, която разглежда нещата в тяхната пълнота и прави всичко възможно българския национален идеал да се случи бързо и ефективно. Ние откриваме топлата вода, това, което са направили възрожденците от 19 век, това ще го повторим и ние. България може бързо и ефективно в рамките на няколко години да стане хегемон на Балканите и фактор в Европа, когато се управлява с грижата на добър стопанин. Толкова е
Толкова е лесно. Има начини, има желание. В момента с колегата в Общински съвет обсъждахме едно предложение наше на Възраждане. Кажете го бързо, защото... Да бъде направен зелен коридор за руски туристи. Ние в момента и румънски туристи. Ние в момента търсим прашинки, трохички, а руските туристи, които са 80% от клиентите на нашите туристически услуги, стоят затворени и нямат достъп до нашите курорти. Това, ако не е мазохизъм, просто не знам как да го нарека. Благодаря ви за сега. Кажете поне номера си в бюлетината, с което да приключите. Възраждане е номер 11. Ние сме последната автентична, родолюбива и патриотична организация, която е призвана да сбъдне българския национален дял. Време ни е за Възраждане. България има нужда от Възраждане. Следващите двама участници в дебата разполагат с еднакво време и то е точно 55 секунди. Ивайло Митковски от Демократична България Обединение. Благодаря ви. Само да допълня колегата. Ние спряхме руските туристи, а Путин ги спря, но това е друга тема. Да и ги спря, Путин не ги спря. Радвам се, че на тази маса, явно няма време за повече представяне на програма, но радвам се, че на тази маса поне партиите, които са тук, се обединихме и горе-долу сме наясно какви са част от проблемите на Северното Черноморие и на Варна, както и кой е основният проблем за това Варна и региона да достигне до това плачевно състояние. Това са ГЕРБ и партиите на статуквото. Също е ясен и начинът за решаване на част от проблемите на нашия регион. Това е отстраняването на досега управляващите радикално и тотално. До това съм много доволен от днескашния дебат, че поне хората, които сме тук, достигнахме до това становище. И в заключение, Демократична България се явява с номер 23 в бюлетината, номера на великия Майкъл Джордан. Наум Наумов от Български национален съюз, Нова демокрация, и вие имате 55 секунди. Благодаря за което. Български национален съюз, както казах в началото на представянето, е добрата новина за пореден път, за трети път на тези избори. Ние като националисти не можем да се съгласим с ограбването на България и съответно нашата дългогодишна борба е срещу корупционните практики, които съсипват държавата, и ние продължаваме и ще продължаваме да работим в тази насока. Дали ще е с протести, бунтове, дали ще е с разследвания, които ще предоставяме на обществото, няма да се спрем, докато тази държава не стане нормална, поне за държава от четвъртия свят. Тъй като гоним стандарта на Зер, Бенин и Того, ние сме доста далече. И крачка в тази посока е, както казах, промяна на общия устройствен план на Варна и спирането на застрояването в всички исторически места във Варна, тъй като масово се строи в зелени площи и в места, където има история. Изчерпахте времето си. Благодаря. Така че кажете номера в бюлетината и да приключим. Номер 3 в интегралната бюлетина. Слушаме Панайот Кискинов от Републиканци за България, когато предупредих, че се изчерпа времето и заради това той разполага с точно 30 секунди. Ние от Политическа партия Републиканци за България предлагаме да бъде създаден така туристически контролен орган, който да регулира целият туристически процес. Трябва да бъде направено създаването на привлекателен туристически регионален бранд, който да бъде свързан с важни природни, културни и исторически забележителности. Следващото нещо, което искам да кажа, е, че ние ще работим за единство и за стабилност в държавата и във всички институции. И смятаме, че това е основа на за ясни правила. Това е и слоган на нашата политическа партия — за държава с правила. Кажете си номера в бюлетината. Номера в бюлетината е същия, който беше и на предните избори. Имахме щастието и късмета да изтеглим отново номер 21. Призовавам всички граждани да упражнят правото си на глас с разум и на 11 юли 2021 година да гласуват с номер 21 за държава с правила. Политическа партия Републиканци за България.
Благодаря на всички участници в първата част на дебата. Чухте техните основни тези за развитието на Североизточна България и Черноморието. А какво смятат останалите петима, ще разберете след новините в 11 часа. Тогава продължава втората част на безплатния предизборен диспут в ефира на Радио Варна. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Купуването и продаването на гласове са престъпления.